Ние мечоците! Върховният герой шампион! Здравейте! Името ми е Мечката Гризли и това е моят запис за прослушвания за върховния герой шампион! През целия си живот съм изпитвал влечение към екстремните спортове. Многото ми умения включват паркур. Екстремен паркур! Крис! Издържливост! 500! Поддържам се във върховна форма и постоянно изпитвам предела на тялото си. За да тренирам, изградих писта с препятствия в задния си двор. Тя е почти пълно копие на трасето във видеоиграта UHC. Ще се върнем пак към това. Дори при всичките ми умения, животът е доста тежък. Като най-голям брат, аз имам много отговорности. Грижа се за по-малките ми братия и се старая да имат всичко. Искам да са щастливи. Те са причината да правя всичко. Просто искам да се гордеят с мен. В заключение, аз имам всички нужни умения. Моля, изберете мен, Гризли, за върховният герой шампион! Продукция на Мечката Гризли. И изпращане. Нямам търпение да отговоря. Беле, вярва в теб. Аз съм сигурен, че ще им хареса. Само не се надявай прекалено, нали, Гриз? А сега обратно към северноамериканският върховен герой шампион. Аз съм Чат. Аз съм Брат. Нека представим следващия участник. Гризли! Гриз е върхът. Не мога да повярвам, че успя да ни вкара на шоуто. Супер! Белия видя огъня в сърцето му. Е, брат, какво ще прави Гризли днес? Ще мине по пътеката от камъни, после по висилката. След това стоманената гилотина. А накрая ще трябва да изкачи върха на назъбената планина. О, обичам ви много, особено вас, мечоци. Е, брат, май е време състезанието да започне. Нека да покажем таймера на екрана. Това сигурно боли. Върховният герой шампион.